Знаете ли кое е най-хубавото? Да видиш как хората избират да се развиват. До мен е Пенка Димитрова, която за първи път е на семинара в Сливен. Как разбрахте за този семинар? Това, което ме интересува и ме накара да дойда на този семинар, е как да осигуря своето финансово спокойствие и бъдеще. Благодарна съм на госпожа Дравка Смиренова, която ме насочи и ми помогна и сподели за тази инвестиция за моята финансова сигурност и моето бъдеще. Пенка, днес виждам, че през целия ден наблюдаваш лекцията с огромен интерес, пишеш, старай се. Какво ще вземеш със себе си от целият този семинар, като емоция, като настроение? Много положителна енергия, много нови запознанства, вече сигурност в която съм направила за себе си, която ще споделя с моите приятели. Спокойствието утре започва с първата малка крачка днес. Ако и ти искаш да разбереш как да осигуриш своето финансово бъдеще, пиши ми. Ще ти покажа колко е лесно, когато имаш правилната посока.